Много родители си правят някакво състезание. На кого детето му има най-много точки на външното оценяване? На кого детето му ходи на най-много извънкласни дейности? На кого детето му казва най-много думички? Или съответно ходи на гърненца от най-ранна възраст? И човек като слуша на другите хора, децата, колко добре се справят, може да си помисли, че неговото дете е най-зле. Или че той не се справя добре като родител. Имах един случай, където трябваше да консултирам една мама, на която детенцето й така беше доста с буйно поведение и съответно използваше неприлични думи, които са категорично неподходящи за възрастта, за употреба от деца. И съответно той, когато ги употребява тези думи, възрастните веднага реагираха: не, какви са тия работи, да не съм чул такова нещо. И на него пък му ставаше смешно и още повече ги използваше и се забавляваше с това нещо. И това поведение, нали, започваше да става притеснително. Явно никой не му беше обяснил на детето. И тази мама съответно се беше притеснила, нали, като слуша оплаквания за детето си, си мисли колко е зле нейното дете. И всъщност тя, това, което не очакваше да чуе, което и казах, е, че всъщност нейното дете има и много положителни страни. И то е много интелигентно дете, което много бързо схваща. И по някаква причина е схванало лошите думи, лошите поведения, но също толкова лесно и толкова бързо схваща и добрите, позитивните неща. И тя се зачуди, жената, защото очакваше, може би, да чуе още критики и забележки към детето си. А всъщност, някой път, когато насочим към силните страни, към градивното, към потенциала от децата и насочим вниманието там и му помагаме там да развие, въобще не се налага да ходим в негативното и да коригираме поведение, защото те сами изчезват или много по-лесно се поддават на промяна. Но ние общо взето така сме свикнали винаги да гледаме кое не е наред, веднага да правим забележки, да критикуваме, а някой път просто трябва повече обяснения, но по начин, който е подходящ за възрастта. Така че детето наистина да го разбере, да го усвои. И това всъщност някой път е много трудно. Не е лесно, нали, ти да му кажеш, то да каже добре и да спре да прави лошото поведение. Толкова ставаше така, ще да е супер, но в реалността не седят точно така нещата. И затова е хубаво ние да си припомняме тези неща, че както лоши поведения, така децата ни имат и много силни страни и позитивни черти и не е лошо там да надграждаме, там да насочваме вниманието, за да може децата ни да се развиват добре и ние самите да се чувстваме добре по отношение на тях, да имаме положителни очаквания, защото това също влияе върху поведението на децата и не само върху поведението им, върху начина, по който се чувстват, върху начина, по който мислят за себе си. А това всъщност е наистина важно и е много важно и за напред в живота. А основите се формират точно в детството. И ние, родителите, имаме много голяма роля в цялото това нещо.